Неизплатени заплати събраха на протест за пореден път работници от шуменското предприятие Родопа. Хората, наети да правят сърми за износ в Европейския съюз, изпълнили поръчката, но не получили парите си. От понеделник пред сградата на предприятието е пълно с хора, които искат възнагражденията си. Искаме парите! Поръчката свършихме отдавна, парите ги няма! Да излязат! Замръзнали без пари и гладни. Това е общото между всички тези хора, дошли за пореден път да си търсят парите, които изработили. Ние от понеделник мръзнем тук. По договора пише, че при свършване на поръчката той трябва да ни изплати абсолютно всичко в брой. Поръчката свършна 23, в момента сме 8 декември. Няма никакъв резултат. Семра Осман идва всеки ден да се моли за парите си, тъй като не може да плати последната си вноска по паричен кредит. Половин час стояха и ми викат: намери пари. Иначе на магистралата. Да? Кажете, аз какво да направя? Има важна работа и резултата няма да идва. Не е ясно колко точно са неизплатените пари. 1570 души е наело предприятието за производство на сърми за Европейския съюз от началото на кампанията през юни. Част от тях на трудови договори, друга на граждански. От тук така вътре въобще не може да се влезе. Като кучета на съда стоим и чакаме. Имаме всеки ден да проверяваме. Отговор е: няма пари и не се знае кога ще има. Тези доходи, които чакаме, за повечето хора са единствени в момента. Заради заключените врати, екипа ни също не успя да влезе в административната сграда. В телефонен разговор секретарката на управителя каза, че отсъства от града. За новините на Нова от Шумен, аз Йордан.